Леле, кралството от Иксу се оказа по-далеч. А искате ли да поспрем да се поразтъпчем? Не, по-добре да продължаваме. Чакай малко. Това е парк за домашни любимци. Вижте тези животни. Животни? Какво? О, леле, ще погаля всеки един домашен любимец там. Чакай, Бен. Не мисля, че това е добра идея. Чия! Да, всичко е наред. Би трябвало да са ми минали всички онези алергии до сега. О, Бен, мисля, че е по-добре да оставиш животните на мира. Вече казах, че съм добре. Ти и животните не сте добра комбинация, синко. Това не е често. Аз бих бил най-добрият стопанин като башен любимец. Животните са отговорност. Може и да изглеждат като забавление, но трябва да се хранят, възпитават. Да не говорим за чистенето след тях. Доста работа е. Особено ако си алергичен също и към някои задължения. Това беше удар под кръста, дядо. Поне се справиш с отглеждането на гадинки в мръсните си чорапи. Защо всички мислят, че не мога да се грижа за домашен любимец? Трябва да признаеш, не те бива много в чистенето на бъркотии. Това е защото все чисти бъркотиите на всички останали. С моя чудесен извънземен Omnitrix, който използвам перфектно, защото съм много отговорен. Това значи ли, че ще ни помогнеш да изчистим тартайката? Без... Да чистя бъркотии. Само гледайте. Ще видите, само да ми падна да дойда тук. Ще им покажа хубаво да чистя бъркотии. Ако не бяха тези алергии, щях да им покажа. Сега пък какво? Не знам какво си, но по-добре не се шегувай с мен сега. Хей! Виж се само! Ти да не би да си коте, куче, заек, ти май си кокуза! Леле, колко съм умен! Това са три животни в едно! Хей, не се разкихах! Явно извънземните ми не са алергични към теб! Моите алергии? Не! Нима не съм алергичен към теб! Има само един начин да разберем! Да, всичко е наред! Ела ми тук, маниче! Обзалагам се, че комбо животинка като теб знае много повече номера! Мога да си играя така с теб по цял ден!